Когато една майка се моли за детето си, дори злото заобикаля пътя, по който то върви. Спри за миг. Всяка майка трябва да чуе тези думи, защото майчинската молитва е сила, която никакво зло не може да победи. Господи, поверявам Ти детето си. Там, където аз не мога да бъда до него, бъди Ти. Когато излиза от дома, излез пред него. Когато се връща уморено, посрещни го. Когато пътят му е труден, носи го на ръце. Пази го от всяко зло, от лоши хора, от погрешни избори и от опасности, които аз не виждам. Очисти сърцето му от страх, болка и грях и го изпълни с светлина, мир и вяра. Когато плаче, тайно утеши го. Когато се колебае, насочи го. Когато е слабо, дай му сила. Нека Твоите ангели да го обграждат денем и нощем, у дома и на път, защото той е моето сърце, а аз го предавам в Твоите ръце. Напиши амин с вяра и Божията закрила ще бъде над Твоето дете.